6-ти ден без следа от 17-годишната Ивана от Дупница. Общо националното издирване продължава, като се разширява периметъра, в който се търси момичето. Антон Чавдаров следи операцията и ще ни каже последни подробности по случая. Тони, здравей! Здравейте, да, разширява се периметъра, но все така следа от Ивана няма. Ние се намираме край село Кременник на брега на язовир Дяково, място, което днес беше обходено от горски служители. Продължава претърсването тук на много места в района. Да, разширява се периметъра. Може би причината е вчерашното изказване от полицията, от което стана ясно, че вече се допуска и вариант Ивана да не е на територията на община Дупница. Затова и се увеличават местата, на които се търси. А все така коментирани остават и други теми, свързани с Ивана. Именно това имало ли е някакъв вид насилие над нея в училище, от съученици, изобщо в каква семейна среда е раснала тя. Вчера, знаете, от ръководството на училището взеха думата и обясниха, че поведението на Ивана всъщност е било проблемно в последните месеци, като то е било такова и в денят на нейното изчезване. Нека видим репортажа. Се превърнала в съвсем друг човек в последните месеци. Започна да бъде по-отворена, да ходи по-различно, по-разголена и така нататък. Напускаше самоволно часа, влизаше в часовете на другите колеги. В деня на изчезването си Ивана, както всички останали ученици, оставила телефона си на съхранение при класния ръководител. Поискала да пие парацетамол. И тя ми казва, болна съм, госпожо, и за това. И аз казвам, не можеш да пиеш без лекарско предписание, лекарства така. Мама ми дава. 3 учебни часа по-късно минава покрай мен и размахва блистер и казва парацетамол, че това бяха думите на детето. И аз казвам, Ивана, дай ми лекарствата, и тя хукна по стълбите нагоре. Не зная колко е изпила. В края на учебния ден дошъл моментът, в който Ивана избягала. 12:25 преминавам покрай кабинета, за да се кача тук в учителската стая и виждам как вратата рязко се отваря. И чувам Ивана как казва на колежката, пишете ми отсъствие, аз имам бележка. Казвам, Ивана, къде отиваш? Защо си тръгваш? Тя казва, тя въобще не ми отговори, тича напред пред мен. И оттам портиера я пита, къде ти е чантата? Отговора на Ивана беше, чантата и телефона ще ми ги вземе мама. В училището са категорични, че Ивана никога не е била жертва на тормоз. Не, децата тормозеха Ивана, а бих казала, че Ивана с поведението си тормозеше децата. Обгрижвам децата повече от собственото си дете. Повече. Спокойно. Винаги съм се грижила за тях. Винаги съм уведомявала родители. Не знае какво да кажа. Мъчно ми е. Не съм спяла да я търса. Не съм спяла 4 дни. Другото, което искам да кажа, че ние прекарваме повече деца с тези деца, отколкото собствените им родители. В Дупница днес пристигна екип от Държавната агенция за закрила на детето. За да може да провери действително дали е имало такива ситуации, регистрирани на тормоз по отношение на детето, кои са участниците, каква подкрепа е получило детето, дали действително това е било системно, за какво ниво на тормоз се касае. А издирването и днес не доведе до напредък, а сигурна следа няма. Има възможност момичето да не се намира на територията на община Дупница. За новините на Нова, Антон Чавдаров. За сега без отговор остава и въпросът кой смени профилната снимка на Ивана в една от социалните мрежи. Това, което знаем, е, че сектор киберпрестъпления разследват случаи и опитват да разберат всъщност кой има достъп до социалната мрежа и дали пък самата Ивана няма достъп до нея. Поставяме тук, за да следим акцията по издирването на момичето. Тони, благодаря ти за тази информация. Надявам се през днешния ден до финала на днешния ден да имам малко повече информация от киберекспертите по отношение на наистина това мистериозно сменяне на профилната снимка на Ивана. Психологът Иван Игов, Елеонора Лилова, директор на второ средно училище Милян Станев и бивш председател на Държавната агенция за закрила на детето са тук при мен. Здравейте и добре дошли. Радвам се да ви видя. За съжаление, не се радвам, че се срещаме по такъв повод. И правя оговорката още от началото на нашия разговор, че в никакъв случай не сте поканени нито пък аз, нито вие да раздаваме присъди или да посочваме кой би могъл да бъде виновния. По-скоро да търсим проблема в всичките възможни насоки на база данните, информацията, с която
разполагаме. Доста динамично е всичко. Емоционални са и учителите. Видяхме вчера тяхното изявление пред журналистите. На пръв поглед, какво на вас най-много ви светва като лампа? Онази червена лампа, която предвещава, че има проблем. Първо, позволете ми да изкажа разсъждения в тази посока, че се надявам наистина някой добър човек да се е погрижил за Ивана. Дано. И да се развие благоприятно случая. Това, което имаме като информация през медиите, ме навежда на мисълта, че училището като цяло се е грижило за момичето, но не съм сигурна, вече разследващите и по-специално експертите от Държавната агенция за закрила на детето ще установят дали се е действало според закона за закрила на детето, дали е докладван случая към социалните работници, ако е имало такава необходимост, дали наистина е упражняван тормоз. Като директор на училище мога да кажа, че по-скоро ми се искаше да чуя от директорката, че е имало, както в държавния образователен стандарт, извинете, предвижда, координатор, който да е назначен и определен с заповед от директора, което трябва да се случи в началото на всяка учебна година, и този координатор да се грижи за общата и допълнителната подкрепа на децата, защото в случая може да се окаже, че е имало необходимост от подкрепа и на нейните съученици. А такава информация няма и това ви навежда на мисълта, че може да липсва. Може тази да има част известни пропуски от в тази посока, тъй като вече с философията на новия закон и с държавния образователен стандарт, през наредбата за приобщаващо образование, ние всички имаме отговорности и съответно определени действия, когато има неприемливо поведение, когато забелязваме промени в поведението на определен ученик. Имаме и конкретни инструкции. Министерство на образованието и науката се е погрижило за това, както има и достатъчни методически насоки в тази посока. Добре, господин Игов, аз какво може да ни бих кажете? Се съгласил с това, че има достатъчно методически насоки, защото без да зная конкретния случай, без да познавам детето и по какъвто и да било начин да съм говорил за него, опита ми подсказва, че такива много резки смени в поведението на едно дете, особено когато то е затворено, тихо и кротко, и изведнъж става арогантно, буйно, дори започва да говори нецензурно и всичко това, което беше описано от учителите, говори, че това дете развива някакъв вид психично отклонение, не бих казал заболяване, защото при децата психичните заболявания, децата и ушите, много трудно се диагностицират. Но там също би трябвало да има ясна процедура какво се случва, когато едно дете, това, което и преди малко каза госпожа Лилова, че там трябва да има ясна процедура какво се случва. Първо, училищният психолог трябва да има методологията да направи първоначален скрининг на детето и да разбере какво се случва с него. Има такива възможности, има такива инструменти за скрининги. Но, за съжаление, въпреки че почти във всяко училище има училищен психолог вече, и до ден днешен Министерството на образованието не е направило методичен център, където такива инструменти, методи, подходи да бъдат давани, всеки се оправя сами както може. Същото се отнася и до директорите, и до самите учители, когато се сблъскат с нещо толкова необичайно, каквото е някакъв психичен или психологически проблем от такъв характер. Аз се радвам, че все пак училищният психолог е насочил детето към психиатър, но се чудя защо този психиатър изобщо не е предприел никакви методи за лечение на детето. Родителите тук, може би, също са част от тази. И родителите, картина, разбира се, защото ако такова нещо беше предприето, детето беше купирано, то щеше до голяма степен да се върне в нормалната си фаза на поведение. И можеше, и това изобщо можеше да не се случи. Така че имаме пропуски. Тази цялата схема уж съществува,
но тя на много места се пропуква. Да, зачетох се и в надписа, който тече в момента по време на разговора ни, понеже си говорим все за методология, което като го кажем, извинявайте, ама на мен нищо не ми говори. Mm-hmm. Това е строго експертна методология, по която работите. Обаче тук говорим за връзката между учители и родители при проблемно поведение. Дайте да разкажем малко за тази комуникация, защото това е първо комуникация и след това е спазване на методология, която е разписана в някакви тежки документи и наредби. Съгласна съм с вас, да, че документите не са доста... Не ги подценявам. Не ме възприемайте така. Документите като цяло са важни, защото през тях се провеждат и училищните политики, и като цяло политиките за детето. Тук бих искала да отворя една голяма скоба, защото е изключително важно да си кажем, че ние всъщност учители, родители и като цяло в обществото и политици нямаме общото разбиране като как да се грижим за децата в България, тъй като от 2018 година нямаме национална стратегия за детето. Знаете какво се случи с нея. Нямаме и национална програма за закрила на вече детето. Вече имаме стратегия, написана от новата министърка, ама не мисля, че тази стратегия ще ни е. Все още не е приятел на Народното събрание, не е минала на обществено обсъждане. Като цяло се работи по такъв стратегически документ, но е този факт, документ ще нямаме... минимизира ли подобни случаи? Прощавайте, че ви прекъсвам. Когато този документ излезе, пак казвам, ние ще имаме общото съгласие, че детето стои в центъра на подкрепата на всички институции, на всички хора, на гражданското общество и като цяло какви мерки ние ще предприемем всички, пак казвам, не само родителите, учителите, социалните работници, а всички заинтересовани страни, като как да подкрепим децата в България. Тоест ще се разшири обхвата на хората, които ще имат възможността да вземат отношение в дадена ситуация, която засяга конкретно дете в България. Не е достатъчен само обхвата. Достатъчното е да се каже какво е нашето общо разбиране, като как да си отглеждаме децата, какви са правилата, какъв е реда. И като цяло, понеже вашата тема е свързана с подкрепата на родителите и на институциите, бих искала да кажа, че първата институция, въпреки че това не е орган, не е учреждение, всъщност това е семейството. И реална подкрепа на семейството в нашата страна няма. Именно това трябва да се каже и в тези стратегически документи и в националната програма Бъдеща за закрила на детето. Защото ние много сме разсъждавали по темата, включително и с психолози и с социолози, синдрома на случайното родителство и като как ставаме родители, като как си отглеждаме децата, наистина прав е и господин Игов, че трябва да се изследва. Трябва да имаме, може би, един институт, който да изследва съвременното детство. Не само да създава и инструментите, с които да се работи, защото законите може да са добро нещо, но когато ги няма конкретните инструменти и когато го няма разбирането на обществото, защото тук имаме един много голям проблем, който е свързан с психиатричната култура, най-общо да кажем, на хората. В България се смята, че ако човек има някакво психично отклонение, това е фатално, жълта книжка, ние с този човек не искаме да го си говорим. Колко родители има, които отричат заболяването на децата си? Точно това ще так да кажа. И това не е първото, с което и трябва да се захванем преди всички стратегии и закони. И разбира се, първото, с което трябва да започнем, говорейки за семейството, е това, че съвременните родители трябва да разберат, че не могат вече да възпитават децата си с моделите, с които те са възпитавани. Не могат да повтарят това. Обучението в родителство, почвайки от училище, би трябвало да бъде и много важно част от това да ставаме родители и да възпитаваме децата си. Как да се случва това обучение обаче? Дайте да дадем конкретика. За родителството ли говорим? Да, за родителството. Това много ми е интересно. Ние постоянно говорим за демографска криза и така нататък. Остава да правим обучение за родителство. Наистина ми е защо интересно. Защо остава от 70-те години на миналия век? Как във всяко прави? Училище в Западна Европа така? Има часове, които най-напред започват със семейно планиране. Започва с това, когато и разбира се, сексуална култура. Затова ти кога можеш да имаш деца, как можеш да ги възпитаваш,
Какво можеш да им дадеш? В България имало ли е такова нещо? Не, но имаше заложено в предишните години, пак през стратегическите документи, да има и такава национална програма, която да се грижи като как да ставаме добри родители. Това е световна практика и в повечето развити страни, дори и в Чили, например, има една специална програма Чили расте степ, има канадски програми, които са за родители, под наименованието никой не е съвършен. До бъдещите политиките. Родители. През националните политики със сигурност достига хората, до хората. И да го поискат, защото... Това питам, защото ако хората не искат, как програмата стига до тях? Ами ето за това се връщаме на общото съгласие, което ви казах, че наистина трябва да бъде общо. Обществото трябва да узрее за това, че в центъра на цялото ни развитие наистина е детето и подкрепата за детето преминава през екипната работа, както между родителите, учителите и съответно всички заинтересовани страни. Тук бих искала да кажа, че на финала сме, ориентирайте се. Има да. И нещо, което съществува като подкрепа и сега и за родители, и за деца. И именно това е националната телефонна линия за деца 116-111. Изискване е във всяка детска градина, във всяко училище да има тази информация за този телефон. Там децата могат като с анонимен приятел да споделят своите проблеми, защото най-вероятно Ивана не е имала с кого да сподели какво и се случва. Останала е неразбрана и така, че ползвайте всички граждани не само да сигнализирате за деца в риск, но и за да си споделяте с детските психолози, добре, които работят на линия. Благодаря ви, госпожо линия. Лилова. Господин Игов, мислите ли, че се касае за подобна ситуация по отношение на Ивана, която не е можела да сподели на някого? Малко се съмнявам, защото ако това е продромна фаза на някакво психично заболяване, тя живее в някакъв свой свят и може да няма нужда да си комуникира. Имал съм много случаи в консултативната си практика за това и мога да го кажа. Но искам само да подчертая, че в България един ден си направих труда да изброя. Имам поне 12 институции, които се занимават с деца. С много програми, с много проекти. И основният проблем е, че тези институции не знаят как да си говорят помежду си. Съмнявам се, че един добре написан документ ще свърши тази работа. Екипната работа между тези институции трябва да започне по друг начин. Аз бих разтурил всичко и бих започнал от начало, защото навика да не си говорят е такъв. Имаме закони от 57 година, които се занимават с проблемното поведение на децата. Как да работим с тези неща? Благодаря ви за този разговор. Той не свършва до тук и ще ви поканим отново, защото наистина тепърва трябва да се вгледаме в името на децата ни в цялата тази законодателна рамка, която извира от всякакви наредби, документи, стратегии и така нататък, въпреки че националната все още не е приета. А доколко те са работещи и дали наистина тук господин Игов няма да се окаже прав, да се започне изначално на чисто с нещо друго. Дано Ивана, 17-годишната Ивана, да бъде открита, намерена, жива и здрава. Всичко това, разбира се, с последна информация следим и в новините, а те започват точно сега. Хубав и спокоен да е денят ви, уважаеми зрители. До утре сутрин!